Добър вечер на 28 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня накратко. Специална тема «Мотивация за учене» бе представена вчера пред учениците от дуалния модел на обучение, които провеждат практическата си работа в СРЛ Мадет. Учениците от 11 и 12 клас бяха предизвикани да се замислят над това какво ги мотивира, за да учат и успяват. Любопитни казуси, ролеви игри и нестандартни упражнения бяха представени от психолога Боян Пиперков, специалист оценка на представянето в дружеството. Днес в основно училище свещеник Неделя Иванов в Поибране се проведе поредното мероприятие за намаляване на функционалната неграмотност на учениците, което премина под наслов «Различното винаги буди интерес». Състезание по грамотност се състоя между учениците от 4 и 5 клас. Обичани звезди от близкото минало ще бъдат гости на второто издание на международния турнир по футбол професор доктор Лъчезар Цоцорков, който ще се проведе в петък и събота в зала Арена СРЛ. Специални гости ще бъдат бившите национали Христо Йовов, Елин Топозаков, Христо Янев, Александър Александров, Ивко Ганчев и други. Те ще изиграят матч на звездите срещу сборен тим от балканските страни. Матчът ще се състои на 30 ноември след награждаването на детските отбори. В Ихтиман се проведе срещата от турнира на аматьорската футболна лига между отборите на Оборище и Миньор Перник. След нулево първо полувреме, през втората част Оборище отбеляза 3 гола чрез Колев, Нетов и Тачев и победи с 3-0. По този начин войводите спечелиха над преварата на отборите от Югозападната В-група и се класираха за полуфиналите на турнира, който ще се проведе през пролетта на 2020 година. Многократната ни шампионка по самбо Мария Оряшкова се оперира от скъсани кръстни връзки на коляното. Операцията е в София Метод, доцент Антони Георгиев, завеждащ клиниката по артроскопска травматология. Очаква се възстановяването на Оряшкова да трае не повече от половин година. Първото от поредицата събития, които община Панагюри ще организира за жителите и гостите на града през декември, е запалването на приказна коледна украса. То ще се състои на 2 декември от 17.30 часа. Всички заедно ще посрещнем на площад 20 април Белобрадия старец Дядо Коледа и ще отброим последните секунди до запалването на светлините на коледната елха. Такива бяха новините на 28 ноември. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.